Здравейте хора, аз съм Коко. Аз съм Дидо, а пък аз съм Габи и днес ще играем в Brawl Stars. Нека да започваме. О, ще ги смажеме. Верно. Сега ако не бие. Ще се гирам. Нито. Добре, ти не да го убите. Айде нещо. Дайте на позиции. Бема. Джина, как го пропусна това, бе? Искам да се направя готин. Аз съм стар плеер. Не, ти си стар, Джина. Ти си го казал. Колко, моля те, сменяй. Моля не се смеяте, гада. Не бе, трябва да игра. Айде хейс. Само твоите хейстове. Да. Ама ние сега сме хубави герои за хейст, бе. Ние сега с тия хейстове ще получим хейтери. Не, няма играем на хейст. Ще играем на дженгър. Ние си сме на героя. Добре, ще играем хейст. За какво ти да не си сменям герой? Не. Дженгър. Ние няма играем на дженгъра. Ох, последно какво ще играем? На дженгъра, хайде. Ох, давайте. Кой е пазител? Габи. Не. Ти си... ние сме мятали. Ние сме мятащи. Ние сме тук по-добре. Габи, без ли? Техния съм. Брат. Добре, имам бомбичка. Аз си мятам по сейфа просто, бе. Ние им цепиме сейфа, бе. Връщай, Дидо. Тя Габи го уби. Габи идва още един. Толкова не, брат, има и бомба, защо не ми се спомня? Не можах да го оцеля, мате. Сега ако не бил. Давай, Дидо. Ти си. Айде, спечели. Браво. Всички се събрахме. Аз съм стар плеер. Не. Как толкова е стар плеер? Аз смятах през цялото време. Да, то и аз смятах. Ти да си мажем. Аз се мятах като шамандура. Защото си шамандура? Много приятно за мене. То е между маджандура, там както се казваше, и маймуна. Шимпанзе. Много са силни. Брат, много са силни ще няма. Те заради Едгар. са силни. И заради Ника. Тя не така. Окей, бро. Давай, Дидо, ние ще им разцепим на сейфа. Ох, това ни пречи просто. Габи, ти уби Едгара ли, бе? Давай,
по 200 страни. Ама направих малка дупчица. Ние с Дидо разбихме се. Наши хора, аз ще убия това. А ти там се криеше, май. Yes! Щупих сейфа. Браво. Аз използвах бомбата върху Ник. Защо? О, ес! 3 за крол. Ние така сме много силни. На мен ми се падна епик. Хора, само да ви кажа, че зареждам за крол. Нищо, че колко го има. Аз зареждам за битки. Аз в моя си профил зареждам за спайк. Ти го имаш. Кой? Аз ли? Да, както... О, брат, че ще ни размажат. Направо ще ни размажат. Колко? Защо се казваш Боби? Това ми е другия профил. И в него се е нарекал Боби. Ще му убия. В единия си Калянчо, в другия си Боби, третия... О, имам Боби. Аз имам един, който се казва Шовел. Четвъртия Майкъл Джексън. Судата потъв. Отидем, само като им отидем към сейфа, те са на 15%. Тя Габи много силно Нищо поне колко са да разбие техния сейф. остана на един хит. Давай, Габи, мятай си бомба. Браво, Габи. Давай. Благодаря, всички са на това събитие. Да, брат, не е много разстрелна. Да. Тя Габи е много добра стара, бе. Благодаря. Учила съм се от 2 годишна. Играеш от 1 година, ама вече играеш от 6, да. Тихо бе, Калуяна, ще кажеш стаята. What the fuck? Ти я изкрещя буквално. Не. Ние тук ще ги биеме със сигурност. Той А и ние с Дидо направо, като им отидем към сейфа, лошо за тях. Дидо, аз ще умра, не? Габи, ще умра някой, той не убива. О, Габи, убива. Няма шанс обаче. Как да няма, бе? Виж каквото причина. Приятел го, приятел го. Това събитие. Дидо го ще... Още една бомба. Не ми се получи. Аз не видях кой е стар плеер. И аз. Все така. Аз бях, да знаете. Да знам. Абе, ние с тея ги разцепваме, бе. Хора, пишете в коментарите кой беше стар плеер. Ако сте пяли. Нали бях аз, кажете ми. Да не съм на 10%. Пишете в коментарите, че колко не знае нищо за Brawl Stars. И пишете хаштаг Дидофи. Пишете хаштаг колко е сладко. Много имам да пишете страни.
Абе да пишем, По-скоро не пишете, защото видео се. Не го викам на тебе. Не си пъсни. Брат, 10%. А и сега пускам бомбата и ще ми стане на 5%. То не ти трябваше бомба. Да, вярно, не ми трябваше. Ти си стар, ле. И пак не видя. Да, наистина ти беше стар. Колко не си сменя играл, моля. Не, аз само да си апдейтвам някой. О, чакай да излиза. Айде бе, Коко! Пази сейфа. Аз съм най-силно от този сейф. Просто... Ето ги шамандурата. О, не, Габи, защо не правиш Сега има причини да става да I won't like this. Габи, защо не пазиш сейфа? Абе, тук всички си отчаят партия. Ти го пази. Да, колко ти го пази, щом си толкова отчаян. Ама аз съм слабо за тази. Иди да го биде, нека в момента ще продължим да Много ти дойде па. Опа. Една игра. Една игра за други игри да спечаля. И хора, мисля до днес да приключва този клип. Ако ви е харесал, се абонирайте с камбанката и харесайте това видео. И айде чао от нас.